Говорете с някой, който го е правил. И аз не знам как точно стана. Мислих си, че медитацията, нали разбирате, загуба на време. Дори не исках да чувам за нея. Изведнъж започнах да се интересувам много силно от медитацията. Чух тази фраза вътре в нас, чух тази дума просветление. Започнах да мисля за това. Може би тази работа с медитацията е някакъв начин да тръгнеш и да разгърнеш това. Така че аз не знаех. И когато отидах да науча трансценденталната медитация, знаех, че искам това, но не знаех какво е това. И имах съмнения. Какво може да бъде това? И отидах и срещнах учителката, която щеше да ме обучи, и много я харесах. Тя приличаше на Дорис Дей. И тя ме обучи на тази техника. Тя ми даде мантра, която е звукова вибрационна мисъл. Не медитирате върху нейното значение, но това е много специфична звукова вибрационна мисъл. И тя ме поведе в малка тиха стаичка, за да получа моята първа медитация. Седнах, затворих си очите, започнах тази мантра и беше все едно съм влезна в асансьор и му отрязат кабелите. В блаженството. И казвам, че тази дума уникално трябва да бъде запазена за това преживяване. Толкова блажено, толкова дълбоко, толкова широко. Това преживяване, което аз наистина исках. Аз го исках. И не е така, че ти трябва да медитираш всеки ден. Ти искаш да медитираш всеки ден. Толкова много излиза навън. Защо би искал да се откажеш от това? Ако това води до пълния потенциал, ако това води до просветление, защо не би искал това? Но това зависи от индивида. И това е просто такъв нещо. Това е мой опит с него. Благодаря ви. Благодаря. Добър вечер, господин Линч. Чувствам се привилегирован, че имам учителски часове за 6 до 8 клас за фотография като следучилищна програма в Мода Монс Мейл, училището в източен Бостън. Питах се, ако има някакъв начин, може би трябва първо да кажа, училището е известно с това, че в него има много насилие. Това е причината, поради която следучилищната програма, която се нарича граждански училища, беше започната, за да се излекуват много тези неща. Но от нещата, докато ви слушах, питах се, може ли да се прави малко упражнение, може би в началото на часа и в края на часа. Дори не и цялото междучасие, но те бих могли да започнат с това. С радост бих спонсорирал обучението в трансцендентална медитация за цялото училище. И тогава ще видите как всичко това се отива. Тогава ще видите насилието да се отива. Ще видите хората как стават приятели. Ще видите хора, които идват на училището щастливи. Ще видите как се подобряват оценките, творчеството как расте, снимките ще се променят. Те ще навлезат по-надълбоко в фотографията. Всякакви такива неща. Но ако някой е заинтересован от тези неща, можете да попълните този формуляр, който имате и ще поддържаме контакт с вас чрез имейл. И ще видим какво можем да направим. Благодаря ви. Благодаря ви много. Аз наистина обичам филмите и обичам да улавям идеи, обичам моята трансцендентална медитация, обичам да оживявам единството и мисля, че оживяването на единството донася все по-добър и по-добър живот. Може би просветлението е много далеч, но казват, че когато вървиш към светлината, с всяка стъпка нещата стават по-ясни. Всеки ден за мен става по-добър и по-добър. И оживяването на единството в света ще донесе мир на земята, така че ви казвам мир и лека нощ на всички. Благодаря ви. Той изчезна. Дейвид обича правенето на филми. Дейвид обича своите идеи. За първи път от 32 години Дейвид е много единен човек.
Той споделя сега с всички нас това средство, което използва да разгърне този фонтан на творчество и иновация и идеи. Много сме благодарни на Дейвид за това, което прави, неговата фундация. Ако сте заинтересувани от това как медитацията е прилагана в училищата, в градовете, при хиперактивни деца в цялата страна, davidlynchfoundation.com. Това е хубав уебсайт, който ще ви разкаже повече за това. Бих желал отново да благодаря на нашия домакин, Емерсън колежа. Абсолютно прекрасна вечер. Деканът Рафтър Нунс, деканът на училището за изкуство в Емерсън. Просто забележителна личност. Бих искал да благодаря на всички студенти, които участваха в организирането на това събитие. Искам да благодаря и на Кингсли Брукс и господин Алан Розенфилд, които подпомогнаха пътуването тук на фондацията на Дейвид Линч. И ако не сте получили това DVD с Дейвид, който говори за някои от същите въпроси, и нещо от Джон Хегелин, моля, вземете го на излизане от вратата. И накрая, Дейвид помоли, той иска да знае кой е дошъл, той иска да има възможност да ви изпрати имейл и да ви разкаже новини за своята фундация. Моля, попълнете това, ако желаете, и го върнете, когато излизате. Още веднъж, много ви благодаря. Беше абсолютно прекрасна вечер.